Здравейте! Аз съм Иван Цукев от блога CAD Tiny и днес ще говорим отново за създаването на спецификации. Това е една от най-неприятните задачи за всеки един проектант, но ако знаем начините за автоматизирането им, могат да станат по-леки и по-малко трудоемки. Получих едно запитване конкретно за L инсталации и въпросът е как може да се направи спецификация на дължините на кабелите по типове. Всеки отделен тип се чертае в отделен слой и искаме да създадем спецификация на дължините. Създал съм 3 слоя, тип 1, тип 2 и тип 3, в които съм сложил 3 вида линии. Сега, конкретно въпросът беше за инсталация, но всъщност това е за всякакъв тип линейни обекти. Може да стане това, може да са тръби, всякакъв вид тръбопроводи, водопровод, канализация, както говорихме, електрически кабели. Може дори да бъде и дължина на армировка. Стига да е елемент, който се чертае с линия или с полилиния. Начертал съм по няколко линии, както казах, във всеки слой и сега ще искам да извадя дължините им. Сега, ръчният начин това нещо да се направи е да се напише командата list, да се изберат линиите и от тук да събираме дължините. Един от другите начини е да се натисне на съответната полилиния. С Ctrl 1 ще извикам Properties и да видя тук дължината, да ги събирам на отделните полилинии. Очевидно това е по-трудоемкия начин и когато правим промени, става трудно да си актуализираме спецификацията. Начинът, по който аз ще покажа е с Data Extraction. В Insert отивам на Data Extraction. Ще създам нов файл. Аз вече имам един, който ще запише върху него. Няколко пъти вече обяснявах за Data Extraction. Тук избирам полилиния. Чертежът е празен, затова има само полилиния, че тук биха се показали други типове обекти. Това са характеристиките на полилинията, които искаме да може да специфицираме. Аз ще изключа част от тях, защото всъщност искам само името на слоя ще оставя и дължината. Така, всъщност AutoCAD ни показва как ще изглежда таблицата. Това е името на слоя и дължината на всяка една от линиите в него. Аз ще поискам да ги подреда по тип. Това, че е полилиния, не ме интересува. И също броят им в случая не ме интересуват, затова ще ги изключа от тук. И остава само тип и дължина. Аз обаче искам сумите, не да ми показва всяка една линия от тип 2 колко е дълга, а какви са сумите. Затова натискам десния бутон и ще покажа Combine Record Mode Sum Values, т.е. сумите. Така получавам линиите тип 1, това е дължината, тип 2, това е дължината, тип 3, това е дължината. Натискам Next, ще избера да направя таблица. Next. За да не е стандартния стил, ще си избера моя стил. Finish. И казвам таблицата. Сега съответно, тук може да си играем, да напишем спецификация, да направим на кирилица да са имената дължина. Това нещо може да стане сравнително лесно. Може да направим тези дължини. Ще ги избера. Мога да избера да са в друг формат. Число. Избирам две цифри след запетаята. Тук мога да напиша това е заключено поле. Аз мога да го отключа.
Това поле също ще отключа и мога да го променя. Така, нашата спецификация е готова. Но всъщност това нещо може да го направим и ръчно, въпреки че малко повече време ще отнеме. Но хубавото тук е, че в тази спецификация, когато направим промяна, ще се актуализира таблицата автоматично. Нека да избереме слой 1. Аз чертая линиите с полилиния. Добавяме нещо или коригираме нещо старо, след което слой 3 изчертаваме нова линия и след като сме направили тези промени, единственото, което трябва да направим е да изберем таблицата, да натиснем десния бутон на мишката, Update Table. Тук, понеже преправихме някои от полетата, които бяха layer, го написахме да е тип, ни пита дали да ги върне към тези, които са оригиналните, или да остави тези, които са презаписани. Ще кажа да остави тези и направи актуализация на данните. По този начин може да имаме една винаги точна и много бързо актуализираща се спецификация. Особено полезно е това нещо, ако се ползват типови чертежи, които се използват за множество обекти, преправят се малко от дължините, нещо от размерите, но като цяло концепцията на чертежа остава същата. Тогава само актуализираме спецификацията и тя остава автоматична. Така по този начин можем да си спестим доста труд и усилия за една от както казах, неприятните задачи, да се вадат спецификации. Благодаря ви за вниманието. Ако искате да видите други трикове за AutoCAD, може да се запишете в имейл списъка и да получавате новини и трикове за AutoCAD по имейл.